Значи това трябва да е Шторко зеленчуков в гарнитура. С броколи, не знам си какво. Ако някой вижда една брокола дали има тук, нека ми се обади по някое време, защото аз не виждам брокола, нито една. Изобщо. Тие бават ли се? Всички други фирми, тия Шторко, аз ги мислех за някакви готини хора. Добре. Карфиолчета, да. Фасулчета и други работи. Къде са ви шибаните броколи? Ето, това е останалия пакет. Да не кажа, че си измисляме. Ето. Да снимаме вътре. Оп. Къде има броколчета? Къде са? Отзаде пише. Чай да го видим по-хубаво. Съдържание: грах, царевица, моркови, зелен фасул, карфиол, броколи. Било майката ви от Шторко. Нещо на тази година реколта от броколи не сте изкарали. Къде са тия броколи? Кажете ми да ги вие. Аз си го взех само заради броколите. Вие сте най-пълните мизерници, които някога си купувам зеленчуци. И повече няма да си купа нищо. И надявам се и други хора, които видят това филмче, да не си купат повече от вас. Защото къде са броколите? Къде са шибаните броколи? Няма броколи. А пише, че има броколи. Освен аз да съм се объркал и да не знам за какво става въпрос. Обаче, нали, това е зеленчукова гарнитура. Нали? Така. Тук вътре един брокол не видях. Един да имаше. Щях да се зарадвам. Това е пълна мизерия. Поне следващия път, ако си пълните шибаните пликчета. Всички фирми в България, които продават друго, но вие сте най-големите мизерници. Вие сте нещастници пълни. Погледнете за какво става въпрос. Зеленчуци, но броколи няма. Аз искам броколи. Ей, нещастници. Лешпери, мръсни, гадни. Къде са броколите? Тук на картинката. Това какво е? Това зеленото, това. Какво е? Това е брокол. Искам броколите. Искам си броколи. Нещастници, мръсни, гадни. Дано фалирате и да изтровите хората навсякъде. Нещастници. Помнете, възмездието ще ви хване. Не е избягало от никой. Няма брокол. Един брокол няма. Къде е брокола? Няма. Нещастници. Искам си броколите. Нешпери, мръсни, гадни.